Бяха златни времена. Хит след хит времето летеше. И ето, проект 13 вече е тук. Новият дългоочакван сюрприз на Камелия. Сега само за теб. Високо селектирана ретроспекция в 3 компакт диска и 1 DVD за ценители. Насладете се на бързи и смели хитове. Защо повярвах аз на твоите лъжи, че ме обичаш ти? Но да по тебе ще си остана. Бавни и сладки спомени. Някаква измама. Търсете новият шикозен проект 13 на Камелия. Представя Pioneer Studio. Ти си моя ангел, ти си моя Бог. Проект 13 вече е тук. И без надежни с заслужена порция чисто нови предизвикателства от Камелия. Поръчай тази нощ, мен бъди секси, не галиш с очи. Камелия, ти и тя, насаме заедно с 3 компакт диска и 1 златно DVD. Парят, парят.